изводите, избрани моменти от ежегодният граждански форум Конференция по демокрация. Добър ден на всички, които ни гледат и след обед. Започваме с третата сесия от Конференцията за демокрация, организирана от Екологично сдружение за земята и Обществения център за околна среда и устойчиво развитие Варна. Този трети панел или трета сесия са посветени на демокрация и човешките права по време на пандемия. И тази тема ще бъде развита пред вас от Тодор Славов от Екологично сдружение за земята и сайта ограбване.com и от адвокат Александър Асенов. Ще започнем с първото представяне на Тодор Славов. Трансформация на кампанията Маски долу, ръцете горе в дебат за COVID, сдружаване и достъп до информация. Едно представяне в памет на нашият колега и приятел Юлиян Чолаков от сдружението СОПА. Заповядай. Благодаря. Съжалявам, че така се развиха нещата и че трябва да представям вместо Юлиян нашата съвместна работа. Той беше пример за голяма си отдайност и до такава степен, че дори в личен план неговата работа му попречи, нали, на личния живот, гледна точка на това, че водеше непрекъснато дела за достъп до информация и имаше до там достигнаха неща, че имаше финансови проблеми и ние така. Тая кампания се роди всъщност точно по този начин, аз се опитах да му помогна по някакъв начин и той го прие като поръчка и се чуехме за какво да бъде, за да бъдат дадени тия средства, нали, тия лични усилия и средства за какво бъдат вложени и понеже по това време, 2020 година, говорихме, темата беше актуална за COVID, той реши да направиме заявления за достъп до информация и бяха подадени над 30 документа, над 28 заявления с множество отговори. На екрана виждате сайтът на СОПА, където фактически тия заявления могат да се намерят и могат да се прочитат. Това са до всички областни регионални здравни инспекторати. Сега така изводите, които, нали, това беше много, много голям труд. Така че получи са едно голямо количество от информация и ние просто бяхме в началото само двамата. Но при това изводите, първо резит спазиха закон за достъп до информация. Информация, която искахме, беше за PCR тестове, които са били прилагани за грип А и Б. И се оказва, че такива PCR тестове са прилагали още през 2018-2019. Тоест, нали, PCR не е нещо, което, нали, се е появило сега с COVID, нали, просто се е прилагало и преди това. Те резите обаче нямаха данни за проведени аутопсии, доказващи смъртност от вирусни инфекции. И това беше странно, че нямаха данни. Това означава, че просто в България не са се правили аутопсии. Сега тази всичката информация, понеже беше много и Лява помоли по някакъв начин да помогна, да се систематизира и дори идеята беше да направим да намерим хора, които да я обработят по някакъв начин, защото просто ние нямахме финансови средства, нали, все пак това е доста информация. И по тая причина аз качих информацията по структуриран начин в сайта Ограбване, като от първоначално статията, която беше, се казваше Маски долу, ръцете горе, затова и презентацията така е формулирахме, защото много колеги реагираха остро на това, че призоваваме маски долу.
Ви може да видите от картинката. Логиката беше, че идеята беше маските, нали, да символизират все едно заглушаване на достъпа на информация, но хората, някои хора реагираха остро. И тогава сменихме дебат за COVID, сдружаване достъп до информация, с надеждата, че по този начин, нали, ще може да привлече повече внимание в Facebook групите. Разпространихме по различни Facebook групи, едните бяха против маските и против вакцинацията, и други бяха за, нали. И интересното е, че в една от Facebook групите, която беше пропаганда в посока на маските и на вакцинациите, беше блокиран поста. Другата група също имаше някакъв интерес, браво, нали? Но никой на молбата, нали, за доброволци не откликна. Сега в зелените сдружения също се проявяват такъв разнобой, се едно, има различни мнения по темата. Ние нямаме компетентност като природозащитни организации. А правозащитните организации отсъстват от публичното пространство. Явно материята е сложна, има страх и обърква хората и се получава някакъв обществен вакуум, който бива запълнен от някакъв глобалистки опортунизъм. В един момент всички станаха експерти, но всъщност трябваше да се даде трибуна на истинските експерти и затова идеята на ограбване беше, нали, точно такава, нали, да стартираме някаква кампания. Проблема обаче с слабото гражданско участие, което беше по-скоро на ниво споделяне. Другия проблем е липсата на критично мислене. Социалните мрежи, хората не задават сметка, че социалните мрежи са корпоративни, там е много цензурен контрол. Като плюс обаче от тия негативи се появи и така някакъв стремеж да се търсят алтернативни информационни канали. Сега хората също имат кой едно неумение да различават информацията от пропагандата и фалшивите новини и експертното мнение, не правят и проверка на източниците. Има някакъв страх и липса на сдружаване. И като цяло аз отчитам, че в общественото пространство няма много кампании по темата. Сега, понеже кампанията започна с маски долу, нали, с темата за маските все едно, като символ, нали, на заглушаване на информацията и на оставяне на контрол на властта. Критични въпроси, които може да зададем, е защо не се прилагаха подобни мерки за маските в предишните епидемии и болниците. Сега ние ги искаме тия въпроси чисто като хора, които се интересуваме от темата, нали, просто прави впечатление, нали, в публичното пространство, защо отсъства и дебат и по темата и защо не се задават тия въпроси, защо не се търсят отговори. Примерно, прави впечатление при късата смяна на концепцията. Нали? Първоначално бяха шалове, после маски, шлемове, различни косове маски. И това звучеше като някаква експертна слабост и научна несигурност. Също прави впечатление, че не се дава информация за вредите от маските, което е много странно, нали? Само виждаме ги като някакво положително решение, но всъщност има и някои от реакциите на някои граждански групи беше точно да обърна внимание върху това. Различни бактериални инфекции, има научни изследвания за рак и така нататък. Психологическите проблеми в резултат на носене също не се разглеждат много добре, не са отразени. Имаше много дезинформация и пропаганда по темата. Примерно виждаме как се сменяше концепцията, нали, и изказванията. Примерно през 2019-та здравния инспектор през БНТ беше казал, че маските са безполезни след 30 минути. Световната здравна организация пък твърдеше в своя материал, че са само закашещи и кихащи. И през 2020-та концепцията се смени,
че маските с 2 метра отстояние водят до 95% намаляване на опасността. А през октомври самия здравен министър и инспектор твърдяха, че маски трябва да се задължите и на открито, което беше абсурдно. Вече всички знаят, че на открито не е добре. Е хубаво хората да имат достъп до чист кислород. Така и 2020-та маските станаха задължителни в училищата. Отначало само в коридорите, но тази година отново и в клас. И ето ви пример за това как може да един материал да стълкува като информация или като пропаганда. Вляво е това, което ви казах, че той е информационен материал от Националния център по заразни и паразитни болести, при които риска е на разстояние един от друг на 1 метър с маски 0%. В същото време отясно виждаме материал на Световната здравна организация, която пропагандира друго, че не трябва да се носят маски от всички, а само хора, които са болни или обслужват болни. Това беше в самото начало, между другото, на кампанията, когато маските бяха недостатъчни. Сега науката пък казва съвсем различни неща. Има нови изследвания, маските увеличават асимптоматичното заразяване, дава част на имунната система. Има някакво, нали, когато казвам нови изследвания, странно е, че се появяват нови изследвания, които по някакъв начин се опитват да променят парадигмата. Това е малко качели риско от гледна точка, от информационна гледна точка, и не случайно се появиха такива филми, нали, които са критични към науката от гледна точка на това, че гражданите започнат да намаляват доверието си към нея. Примерно мащабно изследване в Бангладеш показва между 5 и 11%, което не съответства на информационните материали, които нали, показват някакви други проценти. И просто, когато казваме да следваме науката, нали, трябва да се подплатява това с някакви факти, нали, с някакви изследвания, анализи, а не просто да като ставам с пропагандни материали, които не знаем откъде идват, нали, тия проценти, които се цитират и прочее. Също негативните ефекти от дългоносене, тук съм дал някакво изследване, нали, което самите ECDC, нали, също казаха, това е европейски орган за заразни болести. Те също казаха, че не предоставят препоръки за използване маски от деца, но ето виждаме, че нашето правителство прилага такива ограничения, такава мерка в училищата, което е противоречило, нали. Сега изводите са, че темата за маските е сложна и медицинската част е извън компетенция на екосдруженията. Трябва да има научни и публични дискусии за всички аспекти, не само за научните, преди да се налагат някакви мерки. Тоест, тема с дискусията е много важна. Сега ние организираме тук този панел като част от конференцията, но също гражданите, сдруженията въобще трябва да организират дебати, както правихме с навреме тук спомнаш с GML кампанията, канехме експерти, които разясняваха тия критични въпроси, дори имаше дебати, които различни учени спориха и така обществото се информираше за различните теми, нали? Т.е. добиваше някаква представа, нали, кое е правилно, кое не. Сега мерките може би ще са по-успешни, ако има дискусии, точно така информационна кампания, защото в момента има някакво недоверие към властта и към научните институции, които качели някакси решенията са много политически прекалено. И отделно, че и административният фанатизъм е неадекватно репресивен, нали, някакви високи глоби. И това някакси не съответства на ниското научно ниво по темата. И това провокира и хората да съпротивляват и да правят саботаж на мерките. Сега имаше някаква кампания срещу маските, които аз поне разпознавам в публичното пространство. Една петиция на учители и родители във връзка с законността на мерките. Сияна Шишкова, тя имаше частичен успех, но показва след среща с министъра до четвърти клас без маски. Това означава, че когато гражданите се обединят, покажат на властта някаква своя позиция и имат
и осъществят контакт най-вече. Нали? Тоест, този диалог, който го нямаме в момента. Нали? Имаме отгоре надолу се налагат едни мерки и има протестиращи, но, но някакъв че ли няма комуникация. Ето, че гражданите са успели в този случай и са постигнали успех, частичен поне, но успех. А има и наследници на Юлиан, нали, които подаваха за доста информация по такива заявления и получиха две от кампаниите. Едната получила отговор, че в България няма научни доклади, които по темата за вируса, а за изолата на вируса, което показва, нали, и също и нивото на науката в България по темата. А вторият отговор, всъщност това, да, първият беше повече за научните доклади, вторият беше точно за вируса, защото е трудоемък процес. И в този дух бих искал да спомена и неговите усилия на Юлиан, да той искаше да направи, да помогне за едно българско лекарство и фактически с доста до информация за БАН правеше собствено разследване как се използват парите, които се дали за лаборатория. Така че това е хубаво да се продължи по някакъв начин, нали, от някого като дело. И мисля, че това е, което мога да кажа. Съжаляваме, че колегата не е сред нас да се направи сам презентацията, нали, но аз без него не смятам, че мога да продължа тази кампания, но крайна кажа, България живеят 6 милиона човека. 1 милион от тях, всеки от нас, ако е активен гражданин, направи нещо по темата, някаква, каквато и да е инициатива. Смятам, че нещата ще изглеждат съвсем различен начин и няма да има това противопоставяне в обществото. Тук има един въпрос. Междувременно обаче аз ще изиграя адвоката на дявола. Защото ти спомена кампанията за ГМО, тя е много хубав пример, за да видим разликата в възприемането на публиката на ситуацията. И тя, че колкото по-далече непосредствената опасност за някого, толкова той по-пренебрежително се отнася към дадени рискове, в случая за ГМО. В момента, в който тук стана въпрос, че хората ще мрат като мухи и започна една крайна нетърпимост между различни групи в обществото. И според мен има едно надвикване, особено в социалните мрежи, и никой не слуша никого. Подобен ефект всъщност забелязал ли си и смяташ ли, че това подменя една нормална, спокойна дискусия? Защото въпросът, който дойде през интернет от зрител, е, че всъщност трябва ли да вярваме, цитирам го дословно, трябва ли да вярваме сляпо на експертите? Ами, да, значи същия проблем го имахме с ГМО. Значи на времето науката твърдеше единодушно почти, че те са безвредни. Но някак си обществения скептицизъм беше. Тогава също наричаха хората, които се бориха срещу това, че не разбират от генетика. И действително това е начинът. Ако се намерят експерти, които да могат да защитят противната, обратната теза, тогава вече има наистина дискусия. И тогава вече хората могат, нали, да добият представа и да твърдят, че са информирани. Защото в момента всеки експерт по всичко, особено по социалните мрежи, всички са биолози, вирусолози, епидемиолози, разбират от всичко. И лекари, че дават съвети как трябва да се лекуват и така. Докато аз виждам, че самите лекари са, нали, усещат, че са примерно повече администратори, нали, и темата е някакси качлина на границата на познатото. Включително и за науката, нали? Там някакви микроскопи, които не могат да видят в някаква среда от милиони организми и прочие. И има и много други аргументи, които не се чуват. Сега всички в момента са противопоставят, защото може би страха тук играе важната роля. И за разлика от ГМО, когато врага беше отвън, сега тук врага е вътре. Нали? ГМО щеше да дойде, ние го чакахме, нали? И сега нацията се обедини, включително и политици, тогава спомняш и различните партии, дори
беше външен враг, докато сега вече тук врагът е вътре и сега на кой, на кого да го прехвърлим този враг, нали? някой е лош, нали? Като малко като средновековието се изгарят на вещиците, нали? Вие сте лоши, ние сме добрите пък, нали? И затова има много социална психология в темата, тя може би трябва да, тук липсва тая комплексност, нали, на мултидисциплинарност на диалога. И, а когато се обвинят, а затова и покарим доктор Тодоров, който не може да дойде, но примерно, той като лекар, не като еколози, аз ще говоря по-късно за екологичната, има правни въпроси, част. Примерно, защо, например, не говорят, що не се обвинят и да се разберат, примерно, различни групи. Лекари, с учители, да се съберат дружението и да изяват същата позиция, ресторантьори. Нали? Виж колко много групи различни, нали, които могат да се съберат и да постигат някакъв консенсус и това да основат обществото вече, нали, да почне то да се обединява, не да се разделя и да се владее. Нали? Това е древния римски постулат. Да, само че в този случай аз веднага мога да ти опонирам от практиката, която и двамата с тебе имаме, че в България да направиш дискусия между разнородни групи и интереси е твърде невъзможна ситуация. И току-що казваме, някой трябва да поеме това и 6 милиона да го лисе някой ще поеме. Но аз лично гледам много скептично на това в ситуация на традиционно липса на култура на водене на диалога в България между противоречиви интереси, без да има позиция на силата от едната или другата страна, или която и да е. И в ситуация на такъв стрес, дето казваш врагът е вече вътре в нас, как очакваш изобщо да се случи това нещо? Ами, природата го е измислила, просто нарича се еволюция, това е бавен процес. Не съм. 500 века робство, нали, сега може би... Това прозвуча много интересно за еволюцията на българина.